Здравейте, аз съм Милена, добре дошли в моя канал и поредното за него видео. С наближаването на коледните празници, днес отново дойде ред да ви покажа моите творения по случай Коледа. Започвам по хронология с най-новите ми творения, като ще продължа с най-старите, а за цени и повече информация може да се свържете с мен на социалните мрежи отдолу в описанието, на коментар под това видео или където пожелаете. Започвам с най-новите творения, а именно цветните балсами за устни, като най-любимите ми от тях са балсамите за устни в цвят шоколадово кафяво, които наричам балсами мерси. Балсамите съдържат чист пчелен восък, кокосово масло, масло от жожоба, натурална цветна мика, аромати и цветове хранителен клас. И също ще ви представя тук цветните балсами в цвят перлено кафяво и в цвят светло-розово, като всичките са с сладникав аромат и са на цена от 7 лева. Казвам го в случай, че някой иска да си вземе от балсамчетата. Продължавам със следващите ми коледни творения, които може би много добре познавате, ако ме следите в моите Facebook страници и групи, а именно коледните бурканчета, които са с шоколадов бомбон, бяла перличка и коледен късмет, който може да бъде съобразен с това на кого се подарява, дали е дете или възрастен, които са на цена от 3 лева. Имаме тук и още един вид коледно бурканче, което е с изкуствен сняг, елхичка и отново коледен късмет, който може да бъде съобразен отново с това на кого се подарява. И разбира се, преминаваме към следващите творения, които добре познавате от миналата година, а именно коледните бутилчици с изкуствен сняг и коледен късмет. Отново се съобразява с това на кого се подарява. И започваме с моите любими неща, именно козметичните продукти. Отново имаме балсами за устни, които съдържат чист пчелен восък, кокосово масло и масло от жожоба, както и познатите аромати, а именно малина и портокал, шоколад, ванилия, кокос, ягода праскова, диня, имаме карамел и мисля, че не пропускам нито един от ароматите. Разбира се, при желание може да разгледате в моите страници, като бутилчицата пропуснах да спомена, че е на цена от 2 лева, а пък бурканчето с елхичка също е 3 лева, балсамите, които са без цвят, а именно последните, които виждате в момента, са на цена от 5 лева. Продължаваме с масажните барчета за тяло, които се използват вместо лосьон за тяло след баня и леко се намокрят, за да се нанасят по-лесно, не се отмиват и сами попиват кожата. Те също съдържат чист пчелен восък, кокосово и бадемово масло, както и витамин С. Предлагам ги в аромат на шоколад и с аромат на кафе и шоколад. Това е пожелание на клиент, а тяхната цена е 7 лева. И завършваме с най-малките продукти, а именно ексфолиантите за устни, които се нанасят вечер преди лягане, преди използване на глан за устни или червило. Те са на цена от 5 лева и тяхното съдържание е мед, захар, какао и кокосово масло. Виждате колко са малки, всеки един от продуктите опаковам по-отделно и в целофанена опаковка, за да може да бъде подходящ за подарък. И разбира се, едното нещо, което пропуснах всъщност да покажа в началото на видеото, това са моите ароматни свещи, които са предлагани в зелен, червен или оранжев цвят, както и могат да бъдат с коледен късмет на цена от 6 лева и без коледен късмет на цена от 5 лева. При желание може да се свържете с мен във Facebook, като изпишете творенията на Мими, тире направени с любов, в моя личен профил, който е Милена Галинова Василева на кирилица, или на моите други социални мрежи, които са долу в описанието. Много благодаря на всички за гледането, желая светли празници, а ако видеото ви е харесало, може да се абонирате за канала ми, дадете палец нагоре и да споделяте с приятели.